Здравейте хора, това съм аз, TGamers BG. И днес за първи път ще си направя първия ми клип. Да. И тук е Джузел BG, ама вие не го чувате, защото нали знаете. Само аз се чувам. Здравей, жено. Какво прави, жено? Хайде бе. Трябва да купиш такова. Хляб? Не. Мляко. Мяко. От кравата. Make it snappy. You always take so damn long for. Хайде бе. Ето тръгна. Хайде бе. Чакай. Чакай. Не става нищо. Тези врати пък как могат да остават отворени бащите? Нямат срам. А защо ме гледате? Не знам, обаче имах много заловищо око. Вижте, брат. Бати. Ето. Бобис. Здрасти бе. Глух. Дай ми милко. Ай го чакай. Него са вървите чипс и... има чипс. Не ме интересува кой мъж, но ме интересува... Бой, това ми е името. Thanks, they were good. Здрасти са бе. Ма чакай, то не трябва назад. Нали да дадеш ми млякото? Аз от друга да взимам млякото, не от тук. От тук го взе. Не го взех. Взе го. Е, Чакай, човек. не го взех млякото бе. Взе го, колко даже. Аз дори не го купих. Не виждаш ли то? Ако стана? Ало. Ей, Бъгна се. Що се бъгна? играта бъгна. Що се бъгна? Що вали дъжд? Брат, взе мляко. Сега ще видиш. Оставате вратите, тъпите отворени. Thanks for the milk. Виждаш ли? Купи го. Специално? Какво? Дай напред. Не мога. Не цъкай само Space. Кен, чакай. Бомбони. Сладко. Everything for me. Айде бе, добре. Иска цветя. Flowers. Що иска тя с цветя, бе? Що иска и аз не знам. Тя иска ли бой? Ай. Тя иска май бой. Много се лигавиш. Айде бе, давай им мляко каквото имаш. Let's go Space. Това са маха. Добре. Не ме интересува какво ми даваш, не ме интересува. Айде бе! Айде тръгвам. Добре. Пак ще ми покаже онова. Сега пак друго. Аз не знам. Но в тъмно е. Сега сме... 9 без 2 без 8. Защо винаги отгадо вляза там? Айде. Тя как ме вижда през вратата? Че идвам. Добре. Кой искаш? Хора. Айде.
Ама тя си изобщо какво искаш? И аз не знам. Аз си говорих. Сина там отива. Се тук идвам. Аз искам и другата да ходя. Къде ми кравата да показва, че не трябва да я убивам? Аз не знам, ама. Ай. Ау. А тя колко пъти да прати тъс на магазина? Колко ма път... Мамо, аз правя клип. О, телефон този път! Да, тя много иска, знаеш. Виж. Не мога назад. Абе, от кой ще ме гледаш? Добре, продължавам си по пътя. Много тъпи братя, ама не могат да се затварят. И тази игра не е страшна. Но долу показва, че момиче. Само може да е нещо зловещо. Няма да спа, докато не я привъртя. Ето я и много ме страх да вляза. А таз през стената как ме вижда? Много ме сърби нещо. Айде, давам ти тъпиятел айпад, дето искаш. Има остае. Сега пък искаш кола. Извинете, хора. Аз много мразя и да ме наблюдат. Къде ще съм? Сигурно този път другаде ще съм. А как? Аз тръгнах и пак се връщам вкъщи. Аз тръгнах и пак се връщам вкъщи. Бугуват са, не знам и аз защо. Айде, разбрах. Искам да се тръгвам от тук, айде. Айде. Много говорене, много нещо. Много говорят тези хора, бе. Още ме наблюдава. Искам да я гледам. И сега пак на магазина. Убийство.
що е на mnie. You watch. Te catete you watching. Ай, тръгвам пак към къща. Извинете хора, за малко. Извинете хора, просто отидох за малко в терасата. Ко? Един клип го направих, че да започна и да свърша играта. Чакайте да изгни. 20 минути за нищо. Тук само аз отивам до магазина, доколко купувам и неща, готово. Бате, аз на празно играх. Купувам и неща, айде, готово. Край пиш. Довиждане, хора, това беше всичко от мен. Съжалявам.